Проектът Rail4C се реализира между 11 града в югоизточна Европа, които са наречени хъбове или на български език по-добре железопътни средища. Това са София, Солун, Букурещ, Будапеща, Братислава, Виена, Загреб, Любляна, Триест, Венеция и Болония. Една от целите на проекта е интегрирането на градовете в една обща мрежа, в която да бъдат предложени реализирането на пилотни действия, мерки, проекти, проучвания, така наречените меки мерки или меки проекти, които да допълнат огромните инвестиции в железопътна инфраструктура и в градския транспорт на тези градове. По отношение на новия програмен период, който започна тази година и подготовката на София за кандидатстване по различните финансови механизми, които Европейската солидарност предоставя като възможност, са няколко основополагащи в сферата на транспорта проекти, а именно изграждането на третата линия на метрото и реализацията на втора фаза на проект за интегриран градски транспорт. Реализацията на тези проекти неизбежно е и връзката с проектите, които ще се реализират от българските държавни железници или от Национална компания железопътна инфраструктура по отношение на развитие на националната ЖП мрежа и интегрираност на услугата. Проектът, в който участваме, е много важен за нас като държава, първо, второ като БДЖ пътнически превози. В него е залегнало и разчитаме много да можем да покажем и да защитим пред Европейския съюз необходимостите и нуждите и какво бихме направили по-добро за гражданите на България. Участваме заедно с Столична община, защото идеите и перспективите в Европа, които са железопътния транспорт заедно с общинския, да бъде съвместно обвързан, така че да бъдат доволни гражданите и да бъдат подобрени качествата на услугата. Когато един човек тръгва от къщи и отива до Бургас или до Будапеща, той почти винаги планира пътуването си от врата до врата, отиване и връщане. Примерно как стигате до Братислава? Най-добре е като че ли да се лети, който има повече средства, нали, много бърза. Лети до Виена, летище Швейхард и оттам взимаш градската железница и отива в Братислава. Тоест това е между две различни страни. Тук говорим не само за градски и крайградски превози, но виждате, че това взаимодействие между видовете транспорт се получава между самолет, железници. Развитието на този тип интегрираност на транспорта ще подобри, това беше една от причините да се включим в този проект, ще подобри възможността гостите на София, туристите, които пътуват по различни маршрути, използвайки ЖП мрежата, връзката на метрото с летище София, оттам връзка, която се осигурява и с железопътната мрежа, т.е. получаваме възможност да предоставяме една наистина интегрирана транспортна услуга по отношение на гостите на града. Сътрудничеството между БДЖ и Столична община позволява да бъдат предприети първи мерки по проучване, анализ и маркетингови проучвания за реализиране на бъдещи проекти по отношение интегрирано билето издаване. Простичко казано, всеки да може с една карта, електронен носител, да може да активира и да заплаща своите пътувания, както в железницата, така и в градски условия. Това е тенденция, която смятаме, че ще подобри разплащанията, ще облегчи пътниците, ще им даде възможност да намалят цената на своето пътуване, тъй като зад този документ ще бъдат разработвани различни системи за разплащане и бонусни системи за пътниците. Тоест, колкото повече се пътува, толкова по-евтино да бъде единичното пътуване. По този начин, надяваме се, част от хората ще слязат от колите си, трафика ще се намали, ще се подобри градската среда, нивата на шум ще паднат и разбира се и замърсяването на въздуха от различни вредни емисии, които се отделят от конвенционалния трафик. В железопътната инфраструктура на България се влагат изключително и ще се влагат изключително много средства. Разбира се, в шосейната инфраструктура имат превес, по-бързо се влагат там много по-големи суми, поради което индивидуалният автомобилен транспорт започва все повече и повече да доминира, което не е приемливо от гледна точка на
енергоспестяването и опазването на околната среда. Само в съвместно сътрудничество между транспортни предприятия, местни власти и институции би могло тази тенденция да бъде преустановена, като бъде именно прилагана европейската транспортна политика, осъзната на национално ниво. Част от този проект е разработването и на мобилно приложение, което ще позволява на хората да получават актуална информация, да планират своето пътуване, интегрирано с разписанията на влаковете и различните направления, различните видове транспорт в София, където на практика имаме всички видове обществен транспорт. Метро, трамвайни превози, тролейбусни превози, превоз на пътници с градски автобусни линии. Изводите и предложенията, които направихме в рамките на проекта, са изключително реални и видими и тяхната видимост е именно в възстановяване на международния влак София-Солун и това, което се случва по направленията през Дунав мост към Будапеща, както и в по-доброто разбиране и извършването на съвместни проучвания и анализи с Столична община. За дългосрочно развитие на железопътния транспорт, както в нашата страна, така и на Балканите, стремиме се да бъде изградена нова транспортна схема, която да обхваща включително и международните влакове, които да тръгват от Солун, да минават през София, да продължават за Румъния, както и от Румъния за Унгария или евентуално от София, Сърбия, Унгария, Виена. Желание и намерение проявяват и турските железници за пускане на влак, който да тръгва от Истанбул, да минава през България, да стига до Румъния. Това е бъдещето и това ще продължи да бъде развивано. От новия график за движение тази година, декември месец, ние предвиждаме пускане по Дунав мост 2 на съвсем нов влак София-Будапеща, като по този начин подобряваме транспортното обслужване от страните Западна Европа, а също така даваме възможност на пътници, които пристигат в България, съответно да имат удобни връзки от София било за Истанбул, за Белград. Пуснахме и влакове между България и Румъния, за да може този регион, който е северо-западна България, да се създаде една удобна връзка за Румъния, а оттам връзки с другите влакове до Централна Европа. Железопътният трафик в България е на критично ниски нива, включително това важи и за международните железопътни превози. Буквално по основните направления по посока Белград, Букурещ, Истанбул и Солун са останали по един влак на денонощие. Това е критично малко. Естествено, търсенето е достатъчно голямо, за да обоснове пускането и експлоатацията на повече влакове, но за това е необходимо да има и по-високо качество. Качеството го разглеждаме в аспекта врата-врата, т.е. в взаимодействие с градските транспорти, с другите видове транспорт, в взаимодействие и конкуренция с самолетните компании включително, но това, което е характерно за нашата страна и за български държавни железници, че необходимостта от подвижен състав, локомотиви, вагони, спални вагони е от изключително значение, много необходимо, защото без такъв състав ние не можем да пуснем повече влакове, за да насочим едно удовлетворително обслужване на търсенето. Услугата трябва да бъде достатъчно привлекателна, като нейната привлекателност се съчетава в няколко елемента. Комфорта на пътуване, който се осигурява от съвременни превозни средства в добра среда, климатизирани салони и удобно пътуване, но освен всичко друго, възможността да се пътува достатъчно бързо, т.е. хората да могат да разчитат, че за кратко време ще изминат нужното им разстояние, било то в национален мащаб, било то в градски условия, така че да не бъде губена голяма част от времето в пътуване, а по-скоро в реализацията на други цели. През проекта може да бъдат защитени покупката на нов подвижен състав, който е много необходим, така че да повишиме качеството на услугата, като бързина, като чистота, като цялостна услуга, при която гражданите да бъдат доволни. Участието на БДЖ и съвместно с Столична община позволява директно в Европейската комисия да разберат какви са точно проблемите в това взаимодействие между видовете транспорт в Югоизточна Европа и по-специално в България.
Ако ние не участваме активно в този проект, Европейската комисия не би могла да разбере какви са точно нашите специфични проблеми и съответно биха били много по-трудно обосновани и парите, които биха могли да бъдат усвоени. Смятам, че и през новия програмен период тези две национални компании ще успеят да се справят още по-успешно с усвояване на европейски средства именно в посока на подобряване на услугата. От една страна инфраструктурата, която се нуждае в национален мащаб от сериозна рехабилитация с цел осигуряване на добър комфорт на пътуване, висока експлоатационна скорост, нещо, което е изключително важно, за да направи железницата привлекателна като обществен транспорт. Разбира се, модернизацията и доставка на нови превозни средства за нуждите на железницата, аналогично по отношение на системите за градския транспорт. Именно тогава човек ще има желание да остави колата си. Той винаги ще има на разположение, винаги има алтернативата на свободното индивидуално предвижване. Но ако ти нямаш алтернативата на обществения транспорт, тогава всъщност и ти имаш по-малко като индивид и като личност свобода на изява, защото почваш да бъдеш зависимост от колата си за предвижване. А за съжаление България, както всички страни на Европейския съюз, не е нетен производител на фосилни горива, поради което Европа насочва към енергоспестяващи. Смятаме, че реално в рамките на следващите няколко години националната мрежа за превоз на пътници, която основно се обслужва от железниците и съответно най-голямата мрежа за градски транспорт в страната, именно тази в София, ще могат пълноценно да бъдат интегрирани и пълноценно да предоставят една добра, качествена услуга.